щеше да бъде... Да, се зачен... да, защото беше риск с ротация. Да. Но ако беше майсторство, с крачки не може да бъде зачетено, както видях на няколко пъти в съчетанието й. Интересен нюанс е това, защото аз точно си се чудех защо тръгна изобщо да ги прави ротациите, като видя колко дълго си подаде лентата. А то защото е разчитала, че ще успее да я... все пак да завърти ротациите и да хване. Наталия Гаути от Бразилия, една от най-опитните в гимнастическия свят е Наталия. На 25 години. Знаете ли, аз много се радвам, когато виждам гимнастички, които са над 23-24 години, да продължават да се състезават, защото това просто показва цялата им любов към гимнастиката и как не искат да се разделят с атмосферата по състезанията. Защото аз съм си говорила лично с Наталия и тя ми е казала, че просто не може да се откаже от тази емоция. И... все още има глад за гимнастика. Да, и наистина се радвам да виждам, когато много опитни вече гимнастички продължават да се състезават и да изпитват удоволствие на килима от играта си. Активизира се руската гимка в залата.